Господаря на ефира влезе в мартенската класация. Вчера гледах Господаря на ефира по една нова телевизия. Вчера, вместо да си пуснат предаването за 28 февруари, си пуснаха предаването за 1 март. Предлагам на колегите от Господаря на ефира да празнуват 1 юни, деня на детето, на 16 октомври. 1 април, деня на шегата, на 17 декември. 8 март, деня на жената, на 9 юли и Великден, когато дойде. И за да не се объркват в целия този хаос, ще им изпратя един календар, окачете си го на стената и не обръщайте внимание, че нова година се пада на 31 декември. Сбъркано е! Нашия календар ще е ето с този левен, който благодарение на фитнеса, телевизионното си присъствие и разбира се не на последно място, родолюбието си е придобил тези перфектни, бих нарекал, форми. Четвърто място за Вица на Нети. Петкраски телевизия Веселина. Значи, така ли бе? Значи, вдовицата на Бетовен стигат и разпитват. Какво разпитват? Казвам, ти не го знам. Нещо беше такова, че вдовицата на Бетовен я разпитват. И... Абе... Изпитих се. Вдовицата на Бетовен. И разпитват. Питаха е нещо. Питаха е. Примерно, тя ли убила Бетовен? И... Не, хора, не го знам този виц, обаче завършваше много хубаво, защото тя казваше аз? Не, аз? Не. Трето място за Петър в ролята на женска консултация. Защо не Канал 1? Много трудно попадате на телефона си, когато ви звъни. Защо така? Цели 10 000 лева ви очаква. Имах малко работа в банята за това. Ах, в банята? Добре. Може би ви е дошло онова, което се случва на жените веднъж на 28 дни. А може би е дошла водата. Както на майката не ти спре устата да ми ги говори тия глупости. Станислав Чукачев. Ама че странна фамилия, като че ли доста подходяща за днешния ден. Веселяк! След Чукачев, някак естествено идва рети на Допикон. Проверете буквите, за да достигнете до названието на една дума. Дума, която сама по себе си е римско божество на любовта. Горкият кон, Василев. Горкият. На второ място са две олимпийски метафори. Асен Спиридонов, Евроспорт. Едва ли някой очаквал да мине безоблачно нашата щафета и момичетата ни да си свалят мишените, все едно, че свалят пакети с захар от рафта в гастронома. Ако това сравнение ви се струва уникално, чакайте да чуете следващото. Сандрин Баи трябва да спрат партизани в гората, да й направят паспортна проверка. Тя в момента не си носи паспорта и да я отстранят от трасето, за да може Зубрилова да спечели бронзовия медал. А сега първо място! Що викате, момчета? Гледаме новините на TV7, където Веселин Дремджиев сподели сексуалните си фантазии. Филмът с блъсъци беше обявен за най-добър от Американската филмова академия, а влюбените каубои си ближат раните. Абе, по-добре раниците. А влюбените каубои си ближат раниците.